сега за екологичните плащания, които са много важни за реформата, се падат 30% от общите суми за преки плащания. Това са основни практики, които са поддържане на постоянни пасища, диверсификация на културите и поддържане на приоритетна екологична площ. Постоянните пасища разрешава се максимално 5% отклонение на регионално, зависимост от регионализираните държави или на национално ниво, в дела, в който в момента постоянните пасища имат спрямо останалата площ, като това се проверява всяка година и се взимат съответните мерки. При диверсификацията на културите е необходимо да има поне две култури, ако обработваемата площ на дадено стопанство е над 10 хектара, и поне три култури, ако обработваемата площ е над 30 хектара, а основната култура трябва да взема максимум 75%, двете основни култури максимум 95%. И приоритетната екологична площ прилага се само за стопанства с над 15 хектара. Този дял вероятно ще се повиши от 5% към 7% през 2017 година, след като бъде направен доклад на комисията, има съответно законодателно предложение. И накрая виждате какво се включва в приоритетните екологични площи, синори, защитни ивици и така нататък. Държавите членки поискаха да има еквивалентни мерки, т.е. ако не въвеждат тези мерки, еквивалентни на тях мерки, те да се признават, за да може фермерите да получат плащанията. Ще дам само един пример. Например, вместо диверсификация на културите може да има редуване, но тези еквивалентни мерки са в анекса към регламента.